Чиста страст. Нейт Ларкин. Изолация, легализъм и порнография. Добре дошли в Чиста страст. Аз съм Дейвид Кайл Фостер. Днес ще разгледаме самотният рейнджер към сексуалното изцеление. Това е човекът, който си казва: ще се справя с този проблем само аз и Бог. Съгласен съм, че има обстоятелства, при които човек в даден момент няма други начини и за това ще трябва да се справи само чрез Бог. В мой изцелителен процес и аз имах такъв период и нямаше на кого да се доверя да ми помогне. Но не за това ще говорим сега. Ще говорим за времето, когато човек е заобиколен от други членове на тялото Христово, и те са състрадателни, смирени, водени от духа и са готови да бъдат използвани, за да утешават другите с утехата, която са получили от Бог. Няма път към сексуалното изцеление, който да е един за всички, независимо какъв е твой сексуален грах или нараняване. Пътът е скроен по мярка за теб от Бог. И един от най-любимите му плътове е изтъкан от членовете на тялото Христово. Той иска да протегнем ръка и да си помагаме, да плачем с тези, които плачат. Всъщност, в Библията ясно се казва, че Бог ни се е доверил с посланието и със служението на примирение. Гостът и днес е Нейт Ларкин, автор на книгата «Самсон и монасите пирати». Книга написана за мъже, но принципите в нея са за всички. Под заглавието е «Призоваване на мъже в истинско братство». Да чуем какво има да ни каже самия той. Аз съм дете на проповедник. Израснах в църква и отрано се научих да се представям добре. Това беше полезен навик, когато трябваше да се прикривам и да се правя на алтернативна личност. Бях най-големият от 8 деца, когато майка ми почина. Имаше още 2 деца от втората ми майка и тази ситуация не беше най-добрата. Сред отхвърлянето, изоставянето и насилието бях доста притиснат. В живота ми имаше много болка. Когато влязох в пубертета, открих сексуалността. За мен сексът беше като лекарство. Търпях физическо, вербално и емоционално насилие. Имаше много болка вкъщи. Наранените хора нараняват хора. Сигурен съм, че това преживяване обърка разбирането ми за Бога. Представата ми за Него беше като за някакъв суров господар, който има големи очаквания от мен. Той ще ми даде втори шанс, но не и трети или четвърти. За мен беше трудно да общувам с Бога като смилостив, любящ и емоционално близък, прощаващ баща. При мен започна с мастурбация, строго секретна, изключително греховна дейност. Последва чувство на вина и зависимост. Помагах си с всякакви форми на порнография, на която попадах. По-късно, след като се ожених и отидох в семинарията, всъщност в семинарията за първи път бях изложен на твърда порнография при едно пътуване. Исках да стана пастор, защото това беше семейната ми съдба. Още от дете ми казваха, че ще стана проповедник като баща си. Бях добър в църква, бях добър на приказки. Никога не се усъмних, че това е мястото ми. И
отидох точно там. Беше трудно да се справя с факта, че бях пастор. Ставах в неделя сутрин да проповядвам Евангелието и съветвах хората как да управляват живота си. А моят живот беше извън контрол. Нарушавах най-дълбоките си убеждения всяка седмица, дори ежедневно. И как не полудях? Ами като раздвоих личността си. Имах множество пластове, които събличах и обличах като различни дрехи. Не бих казал, че бях класически пример на раздвоена личност. Не създавах личности, които да се крият една от друга, но си поддържах един набор от герои, които се сменяха на сцената. През всичките тези години се опитвах да сътворя и оживотворя една приемлива, религиозна, духовна личност. Можех да сътворя лицето Свети Нейт. Не беше проблем. Но не можех да го накарам да диша сам. Никога не оцеляваш. Не можех да заспя, защото тогава той си отиваше. Мислех си, че Бог обича само Свети Нейт. Затова се опитвах да убия другата част от мен и да направя творението си реалност, защото не вярвах в Евангелието. Истината е, че Бог не обичаше Свети Нейт. Не го беше грижа за него. Той не беше създал Свети Нейт. Аз го бях създал. Бог ме обичаше. Исус умря за мен. Надявам се да ви хареса гостът ни и специалните учители в предаването. Но знаете ли, че на уебсайта ни имаме още материали? Имаме комплект от CD-та от невероятни конференции, които сме провеждали. Бившата лесбийка Ан Полк беше главен говорител на конференцията «Възстановяване на сексуалната идентичност». Това е невероятен набор от 10 CD-та. Джан Франк, главен говорител на конференцията «Врата на надеждата за сексуално насилване деца». 6-те CD-та разглежда темата за насилие на деца и изцеление от Бога. Расел Уилингхем, говорител на конференцията «Разрушаване на крепостите на порнографията». Този комплект от CD-та е един от най-добрите, които сме издавали. Миналата година проведохме конференция «Чиста страст» с Питър Хоробин. 13-те CD-та третират въпроси, свързани с сексуалния грях и нараняване. Идете на purepassion.us и се подгответе да послужите в църквата. Откровение за Божията любов. За мен това откровение дойде в края на един дълъг път, след като в отчаянието си напуснах служението. Бракът ми беше мъртъв и се озовах в група за възстановяване, където чух мъже в защитена среда да разказват простичко, без нотка на срам в гласа, истината за себе си. Когато всъщност казах истината и не умрях, когато казах истината и почувствах присъствието на Исус, започнах да схващам, че Той ме обича, че не трябва да се крие от Него. Именно защото зависимостта не ми оставяше избор, аз спечелих първия си приятел. Той стана първият от много други. И тъй като бях готов да споделя своята история с други мъже, много от тях казаха аз също. И за първи път започнаха да разказват. Кръгът от приятелите ми нарасна и накрая се превърна в нещо, което основахме преди 3 години и нарекохме общество Самсон. Имах привилегията да бъда един от основателите. Това е общество от провалени герои. Братска компания. Чувството е най-близко като играта във футболен шампионат. Ние живеем християнския живот заедно. Следваме Христос като отбор. Откриваме, че Той зачита обещанието си. Където двама или трима са събрани в Неговото име,
Той е там. Винаги съм искал да бъда сам с Исус. Исках да ходя в градината сам. Но Той никога не е искал такива взаимоотношения с мен. Това е било плод на моето въображение и създадената от мен църковна култура. Исус не казва «следвай ме» само на един човек. Той го каза първо на двама, след това прибави още 10. Намерението му е да го следваме заедно, да го обичаме и да се обичаме един друг. Ако не бях зависим, никога не бих открил тази истина. Как работи обществото Самсон? Обществото Самсон. Някои хора идват на Самсоново събрание и си мислят, че няма лидер, защото седим в кръг и лидерското тяло се променя всеки път. Истината е, че всеки е лидер, но в границите на едночасово събрание създаваме защитена атмосфера, където можеш да разкажеш истината и където могат да опазят тайната ти. В други църковни събрания, в които участвах като малък, само ако загатнах какво се случва с мен, хората се отдръпваха на крачка от мен или ми изнасяха проповед с цел да ме сложат на мястото ми. В Самсоново събрание, ако някой говори общо, увърта или проповядва, хората се отдръпват. Те мислят, че този човек не е безопасен, защото не е честен спрямо себе си. Но ако някой говори истината, ще види, че другите братя в кръга ще се приближат към него. Ще кажат, ще ти помогна да го преодолееш. Ще се включа в битката заедно с теб. Ще бъда до теб. При нас печелиш доверие, ако си честен. Няма да изгубиш. Винаги, когато чета новозаветните разкази за служението на Исус, съм се впечатлявал от хората, с които се е чувствал спокоен и е предпочитал компанията им. Това са съкрушените, отхвърлените. От време на време се е намесвал с чудотворно, моментално изцеление, но в повечето пъти се е чувствал добре с хората в процес на изцеление и самото му присъствие е било изцеляващо. Вярвам, че Бог ни е създал така, че да изцеляваме. Телата ни се изцеляват с времето. Почти всяка рана заздравява. Църквата е изцеляващо общество. Евангелието е изцеляващ балсам. Таинствата на църквата са лекарство. Прекарването на време с светиите в общението на Святия Дух има възстановяващи резултати. Някои се изцеляват много бързо, други – бавно. Не съм виждал човек, който се включва в общението на църквата и да не преживее изцеление. Ако имах приятел, който се бори с сексуална неморалност, което на съвременен език е зависимост, след Библията първата книга, която ще му препоръчам, е «Свобода». Да разберем сексуалната зависимост и изцелителната сила на Исус от Ръсел Уилингхем. Свобода е отлична компилация на най-важните библейски и психологически принципи за постигане на трайна свобода от сексуалния грях. Познавам Ръсел Уилингхем като смирен и силно надарен Божий човек, чийто съвет много ценя. Бог му е дал голяма мъдрост. Ако ти или някой твой близък се бори с зависимост от порнография или друг вид сексуална зависимост, тази книга е задължителна. Тя трябва да бъде в библиотеката на всеки християнин, който всеки ден излиза в един свят, хитро скроен от лукавия, да ни впримчи. Книгата «Свобода» можете да получите на purepassion.us. purepassion.us. Източникът на свобода с Анди Рийс. Здравейте, аз съм Анди Рийс от Източникът на свобода. Споделям някои мисли за свободата и как да ставаме все по-свободни.
и напълно свободни. Как да спечелим в духовното воюване? Преди години бях за известно време войник, преминах обучение в джунглата. Казваха ни, че когато си в засада, нямаш време да мислиш, нямаш време да се чудиш откъде идва огънят, нямаш време да си правиш план. Трябва да реагираш на момента, да се движиш бързо. Трябва да отвърнеш на огъня и да отидеш на безопасно място. Мислих си как да ходим в свобода ден след ден. Има един стих. Защото ако и да живеем в плът, по плът не воюваме. Защото оръжията, с които воюваме, не са плътски, но пред Бога са силни за събаряне на крепости. Понеже събаряме помисли и всичко, което се издига високо против познанието на Бога, и пленяваме всеки разум да се покорява на Христос. Ние попадаме в засади. Попадали сме в миналото и сега също. Ще ви кажа тайната как се побеждава всяка засада. Чух това от Лари Томчък през 72-а и от тогава го използвам. В Яков, 4 глава, 7 и 8 стих се казва: «Покорете се на Бога, съпротивете се на дявола и той ще побегне от вас». Приближете се към Бога и Той ще се приближава към вас. 1, 2, 3. Покори се, съпротиви се, приближи се. Изкушението идва. Покори се, как? Боже, имам нужда от помощта ти сега. Аз не мога, но ти можеш. Съпротиви се, Сатана, в името на Исус ти заповядвам да ме напуснеш сега. Да речем, че си изкушаван да се ядосаш. Човешкият гняв не върши волята на Бога. Аз имам плода на духа в мен, който е себеобуздание, дълготърпение. После се приближи до Бога. Как? С хваление. Кажи: «Татко, благодаря ти. Благодаря ти, че съм чудно и страшно устроен. Благодаря ти, че духът ти живее в мен». 1, 2, 3. Покори се, съпротиви се, приближи се. Можеш да го прилагаш във всяка област от живота си. Всъщност, когато се молиш с някой, който има проблем, можеш също да го използваш. Покорството е да застанеш под чадъра на Божията защита, което означава: «Покаявам се, че не съм бил там. Покаявам се за греха си и решавам, че ще премахна всяка бариера между мен и Бога». Това е покорство. Покорството е вътрешно. То е отвътре и застава на мястото на покорството. Съпротивяването е към тъмната страна. Обръщам се към тъмната страна и се съпротивявам на дявола. Съпротивявам се на дявола, както Исус. Някои от нас са сключили договор с дявола. Не сме знаели, че това е договор с дявола, иначе нямаше да го направим. Може да сме се заричали да мразим някого или никога да не им простим. Може да говорим за себе си унизително. Толкова съм глупав. И всъщност се съгласяваме с обвинителя. Бог ни казва: «Анулирай тези сделки. Ти си подписал лоши договори, искаш ли да ги анулираш? Аз ще ти помогна». Да се покориш означава: «Покаявам се, че не съм бил под закрилата на Бога и искам да се приближа към Него и да премахна всички пречки». Да се съпротивиш означава: «Отричам се от сделките, които съм сключил, и казвам на дявола да се махне». След това се приближаваш. Как се приближаваме? Като приемаме. Приемаме Божията прошка, Неговата любов. Приближаваме се, като приемаме истината и я изповядваме. Приближаваме се най-вече, като се насърчаваме един друг. Опитайте това. Следващия път, когато сте изкушавани, пригответе се предварително в областта, в която знаете, че сте слаби и водите борба. Помислете: покори се, съпротиви се, приближи се. В света ще има скърби, ще бъдете изкушавани. Това е обещание за опазване. Не е голямо, но ето как. Бог ще ви даде по-голяма благодат. Ако се научите как да се покорите, съпротивите и приближите, няма да паднете. Няма да се подадете на изкушението нито веднъж. Насърчавам ви, планирай предварително. Стани воин. Научи се как да реагираш в засада. Когато дойде нещо, помисли: покори се, съпротиви се, приближи се. Ако направиш това и го приложиш, гарантирам ти, че ще бъдеш много по-въоръжен и опасен, отколкото си сега. Гарантирам ти, че ще има области в живота ти, в които врагът ще се откаже, защото знае, че всеки път го побеждаваш. Аз съм Анди Рийс от Източникът на свобода. Бог да ви благослови! Моите размисли по въпроса с Ай Роджерс. Здравейте, говоря като човек, който трябва да живее това, което проповядва, и то е: как да се изкатеря от канавката на сексуалния грях и да живея без него?
Откривам, че много хора не разбират добре, че да излезеш от живот на сексуален грях е като да се преместиш в друга страна. Аз съм живял в чужбина. Бях студент в Бразилия, за известно време бях в Германия с музикална група. Живях в Азия 7 години, в Нова Зеландия 4. Така че разбирам какво означава да живееш и да работиш в друга култура. Когато ме избраха да бъда студент на разменни начала, използваха интересен критерий. Не ме избраха, защото бях гений, а защото можех да се приспособявам към друга култура въз основа на техните проучвания. Мисля, че това е важно, ако искаш да успееш на новото място, на новата територия и култура. Трябва да имаш определени характеристики. И независимо дали е преместване на другия край на града, в нова църква, на нова работа или ходене с Бога в нов живот, в нов път, трябва да имате тези четири качества, които си личат в хората, които успяват да направят прехода. Първият критерий е «трябва да си гъвкав». Няма да стане по начина, който на теб ти харесва. Най-вероятно няма да стане, когато и както ти искаш. Ако искаш да успееш и да влезеш в земята на сексуалното изкупление, насърчавам те да останеш гъвкав. Само защото нещата не стават както очакваш и не става много бързо, за твое добро казвам, не се отказвай от себе си или от Бога. Остани гъвкав и очаквай утрешния ден. Мисли ден за ден. Ти си един ден по-близо до постигане на Божието най-добро в живота ти. Целта му се изпълнява по неговия начин. Остани гъвкав. Друг интересен критерий трябва да можеш да изкачаш от грешките си. Ще правиш грешки, ще се спъваш, ще се бориш. Може да не е някаква голяма злополука, но със сигурност всички падаме, дори в мислите си. В борбата с страстта и пожеланията, в фантазията си и дори прекрачваме граници при взаимоотношенията. Не се отказвай. Стани. Ако се спънеш, ако паднеш, важното е да станеш и да опиташ отново. Повечето хора, които постигат успех, не го постигат, защото не са падали. Да грешиш е човешко. Да простиш е божествено. Ако първия път не успееш, това не са просто клишета, те са верни. И ако не успееш, бъди гъвкав и се научи да изкачаш от грешките си. Ти не си провал, защото не си успял. Ти си просто човек. Стани и опитай пак. Моля те. Има и друг интересен критерий, открит при проучвания на хора, които успяват в друга култура. Трябва да имаш добро чувство за хумор. Това не означава способност да разказваш вицове. Означава да имаш следния мироглед. Животът може да не е лесен, но все пак си струва да се изживее. Може да съм объркал, може да се боря. Може да има неща в моя живот, които не харесвам и все още не приемам. Фразата «и все пак» е много важна. Прибави към нея идеята за гъвкавостта и изкачането от грешките и отношението ти ще бъде, че грешките са част от кривата към успеха. Предполагам, че всеки има за какво да плаче. Но понякога е полезно да си направим лимонада от лимоните. Това е отношение от типа, дори нищо в живота ми да не е перфектно, животът все пак си струва и ще се държа, докато постигна целта, като знам, че Бог е най-големият ми адвокат. Нямам по-голям фен от Господа, който застава зад усилията ми да постигна целта му в живота си. Надявам се, че ще го преживееш. И четвърто, когато си мисля за хора, които преодоляват трудностите, нещата се свеждат до следното. Те са се посветили на по-голямата картина и устояват. Честно казано, грижите днес, тази седмица, този месец са много и могат да ни смелят и деморализират. Насърчавам те да видиш голямата вечна картина, че Бог предпочита да те има малко отцапан, отколкото да те няма изобщо. Той го доказва, като ни изкупва от бездната. След това ни поставя на по-добър път. И както децата се учат да ходят, Бог иска и ние да проходим. Дори Бог да иска да ходим изправени по пътя, ще падаме. Когато бебетата падат, родителите не им казват, ти си лошо бебе. Не знаеш ли, че Бог иска да ходиш? Но всеки родител разбира, че децата трябва постоянно да следват този импулс, да ходят изправени. Защото трябва да преодолеят неуспехите, да станат и да опитат пак. Така че ако не успееш първия път, важно е да устояваш в посвещението си и да помниш, че Господ, който е започнал добро дело в теб, ще го довърши до край.
Моето насърчение е, ако си започнал пътешествието си с Господа и не си доволен от себе си, ти все пак вървиш. Не забравяй кой получава венеца на живота. Хората, които може да не са пробягали състезанието безгрешно, но са устояли до край, те ще получат венеца. Аз искам да получа венеца. Искам и ти да го получиш. Не забравяй, трябва да си гъвкав, защото няма да стане както очакваш, но вероятно ще стане по-добре. Бъдещето ще го покаже. Трябва да можеш да изкачаш от грешките си, защото Господ знае, че ще допускаш грешки. Това е част от кривата на житейския път. И трето, не гледай на себе си като на човек с проблеми. Виж по-голямата картина и остани с чувство за хумор. И отново, това не е някаква арогантна способност да се смееш на човешката си страна. А да разбереш, Боже мой, животът не е съвършен, аз не съм съвършен, но си струва. И накрая не се отказвай. Стани и опитай отново. Надявам се днес това да ви насърчи. Аз съм Сай Роджерс, ще се видим следващия път. За някой от нас е трудно да се доверим на други. В миналото сме опитвали и сме се опарвали. Отваряли сме сърцето си пред хора, които изглеждат надежни, а те са ни прегазвали. Научили сме се да скрием истинския аз навътре и да не го споделяме с никого. Навън си слагаме маската, а като се приберем от дома я сваляме. Прекалено много боли да рискуваме и да се открием, да бъдем открити и уязвими. Прекалено много боли да обичаме. Ами ако има такова място, където хора като нас се събират с единствената цел да споделят сърцата си и всеки е бил предаван и е решен никога да не постъпва така с хора, които открият сърцата си пред тях? Това ще бъде рай за хора, които са оплашени до смърт да не бъдат използвани и предадени. Ще бъде утеха, място, където можем да открием истинския си образ, истинските си сърца и да сме сигурни, че въпреки това ще ни обичат, колкото и да е мрачно откровението. Току-що описах местната църква, но в много, ако не в повечето случаи, днес не е така. Затова се сформират групи, не за да заместят църквата, а да подпомогнат църквата със служение, което не се извършва там. В процеса на моето изцеление Бог използва местната църква, както и домашни групи за общение, конференции, молитва с други хора и време, прекарано сам с Него в Словото Му, в молитвата и в поклонение. Всичко това е част от пакета от грижи, които Той е осигурил, за да ни трансформира в Негово подобие и да ни приготви да извършим служението на църквата. Аз съм Дейвид Кайл Фостър. Всички в чиста страст се молим да търсите Бога с цяло сърце и да го намерите навсякъде, където може да се намери.